Създават групи, които ще бъдат отговорни за законосъобразното, качественото и срочно изпълнение по два от проектите за рехабилитации на улици в община Шумен. Точката ще бъде гледана на предстоящата сесия в края на месеца. Удължава се времето на временните комисии, които бяха приети за градска част и за местата в малките населени места, и се утвърждава, ще бъде утвърдена състава на отговорните лица и членовете на тези екипи, които ще бъдат натоварени с тази отговорност относно качеството и срока на изпълнение. По време на сесията ще бъде разгледан и отчет за дейността на Общинският съвет. Това е задължение, което се внася в Общинския съвет на 6 месече, с което се запознава за отчета на постоянните комисии, за дейността, какви решения са взети и какви заседания са провеждани. Това са процедури. Също така са внесени отчетите за дейността на комисия за отпускане на финансова помощ, на комисията по член 10 от правилника за организацията и реда за подпомагане на семейства с репродуктивни проблеми. Съветниците от БСП пък поискаха информация за общинските структури, които изпитват финансови затруднения заради високите цени на газа и тока. Сесията ще се проведе на 27 януари от 9 часа в зала професор Венета Вичева.